Днеска ще правя тайното оръжие на асасините, а именно скритото острие, което те използват. Дано днеска да стане нещо, защото отдавна не съм имал видеа, пък и вие не предлагате какво да правя. Така че ако може, напишете. Това ще бъде тялото на самото оръжие. Отвътре ще изкача самото острие. Аз съм го измислил механизма, но дано да проработи. Този канал ще го изкарам на джапанки. Така. Много обичам нитовете. За сега се получи това. Нита го, ако се вижда, леко съм го поправил с пила, да може там да се застополи клонец. Сега правя острието. Ще бъде почти една педия. Даже една педия. Нали, съм мерил от палеца до средния. И така. От това ще направя острието. И дано да се получи това, което обмислям. Реших да ги сложа тези две пръчици отстрани. Те са летвички, не са пръчици. Да стопират острието. Какво се разджавкала? И... Нали, аз какво снимам там? За тези летвички ви говорех. За да могат да спират да не прави ключеци самото острие, да се води по един удай. Аз очаквах това видео да стане много по-дълго. То няма да е това, И стана бая късно. Така че почвам да се прибирам нагоре. Ще взема последните части и ще ги изгуба горе. Чай, че обърнах камерите. Да. Това, което измислих, това е още ранен прототип. Може би на това видео ще има втора част. Хайде. Ще повикам малко помощ. Повиках малко помощ. Не снимаш ръце. Това ще е фъртил? Не бе, маме. Чакай. Така. Дръж. Така. Какво правиш? И това е за сега. Може би утре ще има второ видео, защото ще трябва да го дооправя. Това все пак още е ранна версия на това нещо, така че очаквайте утрешния епизод.